Само при мен ли е така? Не ми гледайте косата, преди малко излязох от образа на Спаска. Да, трябва да си оправи леглото. Да, всеки път, когато кажа, че съм на някаква диета, режим или примерно ще правя фастинг за определено време, почва се. Първо съм атакуван от Instagram Reels. Страшно много обичам паста и пица. И каква е вероятността точно когато не мога да ям паста и пица, точно тогава да ми излиза паста и пица? Ама то не са снимки, то не са рилсове. Целият ми инстаграм е бъкан. Любимият ми десерт е еклеровата торта от неделя, шоколадовата. И точно когато си отворя TikTok, започва да ми излизат уния видеа с скетчовете на неделя, които всички ги знаем. Why? После съм атакуван от собственото ми семейство. Те знаят, че аз не мога да ям определени неща, знаят, че съм на режим или примерно правя фастинг. Те отиват, взимат си KFC, взимат си торта, взимат си нещо вкусно за ядене. И са като... Ела да ядеш! Как да ям? Не знам. Тежко е, ама само силните оцеляват. Ако не броим март месец, защото нали все още сме в началото, имаме април, май, юни. И юни месец е лятото.